И така, за финал искаме да ви кажем, деца, вече сте пълнолетни и тепърва ще правите секс като зайци. Нещо, за което ви завиждаме. Не, ние сега си правим секс като зайци, смисъл не много, а толкова бързо. Даже не ви толкова ви завиждам. Обаче малко буквална статистика... Така пролича наистина се едно двама да си правим секс, което не е вярно и не е окей. Искам да кажа малко... малко... Окей, ако имате желание, но ние не сме готови. Ние не сме готови за това. Да, но никой не се знае. Малко буквално статистика... Чакай да те огледам. Малко... Така. Има малко да разгола рамото и така като ме гледаш. Така, дай статистиката, Ще защото опитам да това е пъти. важно. Предстои ви да почнете да правите дивашки секс. Малко буквална статистика, изобщо няма да ви дойде зле. Уважаеми тинейджери, даже вече не тинейджери, всъщност тинейджери, Тинейджери? 19 годишни, да, 18-19 годишни. Всеки ден по света 1 милион човека се разболяват от болести, предавани по полов път. Повечето от тези болести нямат симптоми в началото. Има над 30 различни вида бактерии, паразити и вируси, които може да сте хванали още вчера, докато ви е било много готино с танчето или с гошето.